Става Boys Girls. Днес ще играем Roblox, но обаче не знам каква игра ще играем. Ще играем Don't Get Crushed B67. Да, вярно е. Това 6-7, не искам да го виждам, но се абонирайте за канала с камбанката и оставете по един лайк. Абонирайте се, за да имаме и 100 абонати, за да имам 100 абоната. Така ми подкрепата изключително. Благодаря ви. А сега нека започнем играта. Както виждате, се таковаме в 6-7 играта. И после... стига, що повтарят се. Да, така. Добре. Сега е време да такова. Аз трябва да си купа. Купя нещо. Съм 30... стига, не. Това няма как да си купа. Лоли. Ето 6-7 идва. Бързо! Сентос. Защо повтарят само това 6-7? Не мога да го повярвам. 6-7 идва. Пишете в коментарите каква игра иска да игра следващия път. Аз абсолютно ще видя коментарите. И ако не видя коментар, направо ще се побуркам. Няма съвсем да се побуркам. Просто искам да ми пишете коментарите. Защото често вие не ми пишете коментари. Искам да пишете долу в коментарите каква игра следващия път искате да игра. И ще изпълня. Не дей с 100 тъп 6-7. Омага. Не, връщай са. Аз имам достатъчно сила. Какво да правя? Добре. 6. Може да искаш навънка? И там? Айде! Стига, 67 левел. 5 хас. 80 кеш имам. Аз направо да се върна. Направо не ме грижа. Аз направо, нали, е така. Стига, бе. Не. Добре, толкова съм. Сега втечам по-бързо. Навънка отиваме, Ади. Дай ключи. Стига 100 тъп 6-7. Какво да правя? Защо трябваше да го има като меме? Не, смисъл, гледайте колко. Защо трябва да го правят като меме? Този 6-7. 6-7 не знаете, че е добро число. Ама като го направите в меме, направо ми идва да повърна. Мога. Сега то 6-7
ще ми излезе пред екрана и не знам какво да правя. Къде са обувките? Просто не се вярва на това. Чакай. Просто бъдете добри с този Six-7, че направо ми идва, че ме защитете от този Six-7, който сега, нали, игра на лаптопа. Бе, айде после. О мага, този дебеле. Добре, сега, като идва, по. Не. О мага. Саш. Къде ти мести? Чакай. Даже има и песен на 67. Мамо, в момента аз те снимам. Добре. Ти бачи. Айде в кола малко. Айде. Ами, добре, хора, ще направя втора част. Добре. Ма ти се показа на камерата. Проблем ли е, че ще го... Кой? Ти се показа на камерата. Не. Проблем ли е, че ще го изпратя в YouTube? Не. Добре. И ако това видео е харесало, аз не съм казал, че ще е дълго. Извинете, хора, просто така, нали? Нали да са доволни. Просто ще направя и втора част. И чао от мен. И така или иначе, чао от мен. Кажи, че